Всяка минута, когато си ядосан, губиш 60 секунди щастие. Може би си чувал това. На никой не му пука, че се ядосваш, че си пилиш сам нервите. Ти решаваш обаче как ще преживееш ситуацията. Да се ядосваш означава сам да си образуваш стресови хормони. Означава и да се състаряваш изкуствено. Да се скъсяваш с години живота заради някой идиот, който ти е пресякал пътя, или някой, който ти е бутнал и ти е разлял чашата с кафе, или пък ти е казал някаква крива дума. Ако въпреки всичко обаче не можеш да се справиш с ситуацията и нервите ти тресят, то ти предлагам да си вземеш книгата "Храна за здрави кости". Рецептите в нея са така структурирани, че помагат на организма да развие своя потенциал до край. И не ми вярвай, опитай, пък после може и да почерпиш с някоя рецепта.